като резултат 1-3. Пред вас е старши треньор на Разли господин Димитър Димитров. Първо ще чуем коментар за матча от него, след което ще имате думата за въпроси. Загубих един мач, който, ако бяхме малко по-интелигентни, можеше да не го загубим. Имам предвид най-вече грешката на втория гол. Сега, гледайки го този гол, видях. Смятам, че сигурно в положителните групи няма да допусната. Автогол, без да има някакво напрежение, без да има някакъв натиск от страна на противника, с този гол според мен и предрешихме срещата, защото нашите футболисти тотално се отрязаха психологически. Смея да кажа, че през първото поле, като изключим първите 10 на 15 минути, където Левски имаше инициатива, оттам нещата бяха в наши ръце. Имахме изключително много положения, чисти. Така играта ни спореше. Помня си така уникалния пропуск на Фонсека, който даже и вратаря излага на празната не можа да вкара, на Преслав и така да не изрежда другите ситуации и положения. И в момента, когато ние водихме играта, която аз вмятах, че може да спечели матч, дойде този, пак казвам, уникална грешка на нашия централен защитник, автогол, който според мен се предреши. През второто по време нашия отбор се опита да играе така с една висока преса в тината на противника, но по този начин ни улеснихме така бързите футболисти на отбора на Левски и допуснахме трети гол, с който смятам, че се предреши матч. Казвам, липсваше така интелекта. Ако бяхме така малко по-интелигентни, малко по-умни, смятам, че този матч не само, че нямаше да го загубим, може да го спечелим. Това е класна, това е нивото, за което съжалявам. Благодаря, господин Димитров. Колеги, имате думата за въпроси. Притеснявате ли се за мястото на отбора в първата седмица? Въобще вие поставяте ли с такава цел или пак трябва да се гради на ново всичко и така? Ние почти на всеки 5 месеца правим нов отбор. Сега дали се притеснявам? Нормално, когато говори всеки един треньор, се притеснява за отбора си, за местото, за класирането. Трудно не, аз знам проблемите на нашия отбор, но тази година знаете, че първенството започна много по-рано и ние бяхме затруднени в селекцията. Времето беше доста късо, а и сменихме целият отбор. Беше много трудно да се набавят тези футболисти. Това е наличният потенциал, с това ще се стремим и се опитаме да се преборим за първата седмица, пък казвам, но не мога да гарантирам. Господин Димитров, не потърсихте промяна в офанзивен план след третия гол на Родригес? Видяхте други проблеми? Вижте на пейката кои хора стоят. Аз на пейката имам 4 юноши. Много трудно с 4 юноши мога да обърнеш и да направиш нещо. Има скритът Петър Атанасов и Павлов. Петър Атанасов, знам какво могат. Преслав на този мач стоеше добре. Мисля, че са дали доста положение. Да, пропусна много, но така че трудно ми беше да... Нямаме така равностойна скамейка, която може да влизането на някой от тях да промени нещата в положителен аспект. При нас е доста трудно. Благодаря, господин Димитров.